И така, Майнкрафт маняци, здравейте! Ето ни в следващият мулти-хардкор на Майнкрафт мулти-техник 1. Виждате, развитието ни започва да се получава. До тук сме на... Гадаем, той кого слоем тук, какво ще там? Да заради малко бакбуса предварително. Така. Смелихме диамантиния прах четирте. Я да сложим тук. Съм мелят още. Това лазурич трябва. Така. Започваме производството на прословутият масерейтър в тази серия. Да видим ще успеем ли да го направим, няма ли. И докъде ще го докараме. Избрах версията, която е с обикновени платки. 4 стил. И не такива, бе. Да видим, можем ли да направим 4 стоманени. Така. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Те ще ми трябват много. Какво свърши? Чука. Отново, again и тем подобни глупости. Така. Тие пръчки. Тук няма да ги отключи. Подключиме. Тие зъбни колела и тях така. Сега. Тук какво правихме? Да, тук са малко машинарийки. Трябваше тук да направя едната, но няма значение. Секунда. Трябва да направим чук. Отново сме зли с тъпия айрон. 4 още ми трябват ли? Писна ми 100 с айрон. Да става тос масерейтър. Уж бях подготвил всичко. Чука свърши. Това не можах да го предвидя. Майнинга оформях и характера на Майнкрафтера, обаче тук нещо не е майнинг той. На индустриалния... Кво го определя? Въртенето на тая ръчка ли? 4, 2, 6... Аз май че имам достатъчно... Чакаме да се почва тук нещо си. Това 4, добре. Между другото, тук какво правим? Разни платки, пистончета. И тук не ми трябва, те ми трябват. Някъде друга ще трябва, те ми ще къде. Е тук един, ей, ще се готовя. Така. Правим чук. Един брой. Слагаме го чука тук. И какво правим? 12. 14, 15, 16. Защото трябват много тия платки. Така. 4 платки имаме. 3. Ето е. Тук трябва айрон. Можем ли да го направим това нещо? Можем, обаче... Къде? Не дойдем. Ага. Можем ли да вземем нещо? Айрон нямаме. Да. Не, уви не. Уви не.
само 3 ли са? Жалко. Така. Минаваме на следващия етап от развитието ни. Свърши. И то пак. Майко мила. Колко много трябва от това. Още не предвидих. Това кабел. Гума и... Аха, момент сега. Взимаме гума. Един стак. Не. Взимаме го това тук. Тук почваме да правим, да залагаме рецепти. Така това е. Не, аз нямам заложено дори това. Въй, рата е много зле. Добро съм, аз нямам заложена рецептата дори за кладки. Толкова зле работа. Ей, затова нямам да ежа. Ей! А? Много ти че да беше 7-8-9-10. Много. Не знам. Погледната стак ти е добре. То тук вече няма кога да се прави. Като... Сега. Ей това. Всичките ги слагаме. Така. Тия зъбни колела ще ги отключим, ще ги махнем. Този колела ще го заключим. Слагаме и това и правиме кабелите. Добре, по... А, свършиме катъра. Ножицата ми свърши. А, бе, всичките инструменти ми свършват, бе. Как се прави 5 айрон? Ааа, си тирове. Тос айрон пуст. Просто не е истина колко айрон трябва. Да, докато направим машините. Това е метал формер, мисля да се казваш, машината за айрона. Смеля сега малко, защото ми писна на... Ще те се не види тъпта игра за година. Сякото я струмям. Давай, смело. Така, продължаваме. В момента малко посмлях от тази гадост и съм направил
Айран, че ми писна да съм отка само от тук ситуацията. Всякъде правихме клещите. Тук сме направили чук. Ага, тук се щупиха клещите. Сега. Кътър, как се прави? Прави само пак неправилно го направих. Първо правим. Така. Пластинки. Чука е взел дал вече пак. То чук направим с пираток. Така, ще направим един чук пак, то е ясно. Освен него ще направим един кътър. Как ще го направим? Като сложим три такива. Така. Кътъра и чука ги взимаме за сега тук. И ги слагаме така първо това. Какво почваме да правим? До къде бяхме докарали направо? До ясно знам бутеля. А, не. Кътър е тук. Режеме тиникия. Като мед я слагам тук. Хоп! Добре, не мога ли така си чукат? А как така бе? Той една ножица отива за 4. Такива работки е. Остава с тия ножици. Вижте, вижте! Много тия ножици. Още една ще направим. Ще направим още една на куколято. Те направо изчезват. Това е някаква багня това. За мен е това е багня. Какъвто е кабел да че го правя аз. И се разкара, няма да се прави тук. Ааа, господи. И аз тук колко имах и 5-11, иначе ми трябва още едничко кабелче. Добре бе. Просто нещата са мега зле. Вземай последния. Направим последна ножица тук. Но за да я направим, ще ми трябва още такива. Така. Правим ножица. Поредната. Карвам я тук. Две са, не знам що. Правим той. Кабели. Не са стакват сами, не знам що. И правим ся. Плейт кътинг машина. Ще ти дам на лето. Правим масерейтър. Трябва да направим две обикновени платки.
Още. Какво нямаш, бе? Не знам какво няма. Само просто ти. Кабел имам. Желязо имам. Iron plate. Е хубаво, как отидахте там, не е ясно. Така. Ти плакаш, чудо. Сега. Чай да имам тук, ли ще го направим. Ето тук май. Платки, диаманти. Закалена стомана и единия диск. А, чакай, аз диска не съм направил първо. Закалена стомана не трябва. Някъде трябва да яде. Така. Сега. Първо правим и диамантиния диск. Така. Правим ги. Добре. Имаме два диаманта и един диск. Добре. След това. И не изтрих първата ли да? Нищо не изтрих. Добре. След това би трябвало да имаме масерейтър. Обаче масерейтъра тъй не е год. А, нямаме тук по средата, как се казва. Чакай, на мен не трябва такова. Нет тебе, нет тебе. Стил машин май. Эй, ты май мой мой правильно. Сейчас ключа. Стил машин кейси. У нас мы сочи на этой глума какая. Не. Добре, не знаю, вообще. Ключ материал. И 8 такива. Правим това нещо, това трябва да запаметим. Мога важно. Така. Мисля, че сме готови. Имаме автоматичен масерейтър. Дрън, дрън, чипляс. Я да я видим, тая кошница ще проработи ли, няма ли да проработи след 3 серии оплакванки. Хубаво е да се отвориш, да та видим сега. Да та видим! Тие с машинарии по средата тук. И те трябва да се мърдат. Не е дошъл някой от гадюхите. Аз оградих вече кроп на работата, ама... Сега много лазиха. Сега... Сега почваме. Първо... Iron ore да смелиш една кофа. Че... Така, енергия имаме. Браво, колко въглища бито сме изкабили. Добре, е въглища, няма проблем. Горичката от банка да е жива и здрава, да дава. Тук ето ги сме готови почти. Сега тези с... книжки не ми трябват. Така, ми добре. Смисъл, добре, сега друго, което мога да направя, да му помогна на този масерейтър е, как се казваше, фуниката. Айран пак. Всичко иска айран, бе, направо ужас това айран. Тук е още, имам ли още малко, има ли. Така. Добре, бе. Та едно хопърче тогава да направим. Хоп. Ама аз нямам такова. Никак. Как така, бе? Съндък. 5 айран платки. Два, пет, три, четири, пет.
Не, защо на моменти ставаш, на моменти не ставаш. Оп, свършим точно айрона. Така. Имам един хопър. Ако го сложим тук отгоре. И можем да наслагаме малко просто тики. Също. Така, и нещата взеха да се получават, ако забелязват. Сега я да видим тук какво друго имаме. Да ги подредим тин. Айрон. Копър. Това го знам кое. Тин. Това ми се щупи хубавата. Как се казва? Енчантната кирка. Кот можахме, изкопахме и с нея. Това е тетра, не знам си какво. Това е много хубав тос. Така, така му каза, аз имам майче от 9 дето. Тук пръст бил, а то от другата може. Да. Тук. 5! Голямото има не. Сега няма значение. Взимаме тия и ги нахуваме тук в тая машинария. Само не знам аз по две ли ги правя или по едно. Ако ви кажа колко дърт имам, ще ви припамните колко съндък. Отвънка имам съндъци. Аха. 63 от едно, дали става 2. Това ми е по-важното. Ако става едно. А, добре. Добре, вече почваме да економисаме и да модернизираме играта. Така. Така. Така, нещата потръгнаха, честно да ви кажа. Аз направо съм очарован, очуден и така нататък. Виждате, са мели. Така направих лека рационализация. Което се смели с още един хопър. Хоп! И отдолу в съндъка. За сега ще печем тия печки обикновените. И така. Ими, сега да си прибера малко. А, три лаписа ли елементи. Ето съм, добре. Така. Ще ги поприберем тия нещица. Грин 6 колоскон, тук айречуката, не ми трябваш. Там да приключваме с тия чупени машинари и вече с тия ръчно въртини. Ще я сложа в музея. Тази машинка. Какво хубавичко. Перфектно. Аз ако сложа отгоре един съндък, който парабели аз към не бил. Няма че. И така ми е абсолютно достатъчно на този етап. Гориво е такова. Тук имаме
Въглищата малко бързичко свършват тя. Показвато 4К на 10 единици ми е добре. Ето е стил, стил, стил. Сега като дойде стомалата, желязате. Та така. Аз смятам да стопирам пак отново. И да отиваме в подземията да гриндя малко ресурси. Зад кадър. Да. Докато се смелят после тези работи. Ще поекспериментирам с костюмърката Нинджа. А за вас ви казвам до нови срещи в следващият ни епизод, който вече започва същинствената, същинска хардкор индустриализация на нашето малко селище. До нови срещи!